Пичага, защо си ще спамиш само Славия за Локо? В смисъл, има много по-лесни начини да те банна. Осъзнаваш ли, че аз през живота си не съм ходил на матч и ме боли куда за футбол и какво се случва с футбола? Единственото нещо, което правиш е, че показваш на всички колко си тъп в момента. Сигурен ли си, че искаш да го правиш? Смисъл, не смятам, че има нищо конструктивно в поведението ти в момента. Съветвам те да престанеш, защото си просто тъп. Той е до враждата между отборите, вратле. А, не, дори не е до враждата между отборите. По-скоро е до това, че си тъп. Смисъл, тъп. Ма такова тъп като злоупотребява на брадва тъп, разбираш ли? Тъп като нощче замазане на масълце тъп. Смисъл, никой не го боли, освен явно тебе. А тебе те боли, защото си тъп. Но предполагам, че някой ден ще пораснеш и ще спреш да бъдеш тъп. Но до тогава не бъди тъп. Престани да хулиш хората, нямаш връзка с реалността, играеш игри по цял ден, не е мъжко пред компа женчо. Не, копеле, ти си тъп. Ти си едно тъпо дете. И докато аз ставам дека милионер на 30, ти си тъп и пишеш в моя чат. Знаеш ли, не е мъжко да си тъп, моето момче, женчо. Как не те е срам? Така ли са те възпитали твоите родители? Разбирам, че в овча купел не е лесно. Милионер, само да теглиш кредити, а плащаш ипотеки всеки ден. Ами виж са, ако не беше тъп, щеше да знаеш, че така се трупа богатство, моето момче. Не съм от овча купел, от Перник съм. И не си от миньор. Ай, моето момче. Виж, като пораснеш, ще спреш да бъдеш тъп. А сега ще те банна, за да си направиш нов акаунт и да ме храниш пак анонимно в чата. Айде, лека нощ! Даже ще ти пусна песничка. Ой, велико, ми си ми взел лико, направи ми паница, теба твойта мамица. Лесна хилядарка от Тетълтрит Клипс, благодаря. Елементарно ми е, чат, елементарно ми е. Абе, чакайте, аз току-що осъзнах какво каза тоя пичага. Тоя пичага каза, че по цял ден играя игри, обаче плащам ипотеки. Тоя пичага дава ли си сметка, че ако по цял ден играех игри, никога нямаше да мога да се разбера с банките? Защото едно такова нещо отнема по половин година. И сумът и занимавки. Дева. Пича е просто тъп. Да бе, аз това му казах, той затова се тригърна, защото истината боли. Казах му, че е тъп и той много се обиди. Ма разбираемо. Нищо, маци. Толко само Славия. Не положението. А това толкова е казано. Да. Простото момче. Не е тъп да си лесно индиит. Но каквото е такова. И него ще му дойде кълва главата, може би някога, евентуално. Хопфали. Какво? Той е много малък. Какво може би? Личи си, да. А той стримва! Да, и стрима му се казва Еминем. Разбира ги нещата. Нищо. Ще порасне и той ще стане конструктивна част от обществото. Няма причина да се притесняваме за него и за бъдещето му. Направи ли си нов акаунт? Същия ли беше това? Има три съобщения, тъй че да. Да, ето го същия, гайс. Ама иначе не е тъп. Много ги обичам такива покемони.